Така, сега добре дошъл. Благодаря. Добре заварил. Сега, ще направим един експеримент с тебе. Идеята е да анализираме поведението ти по време на лъжа. Сега, каква е идеята? Ще трябва да ни разкажеш две истории. Тези две истории, една от тях трябва да бъде истина, а друга трябва да бъде лъжа. Историите трябва да са в рамките на 5 минути най-много, едната, както и другата. Добре. Добре. Може да разкажеш само сегмент. Смисъл? Не само сегмент от дадена ситуация, т.е. част от дадена ситуация, може и цяла история, в зависимост само да са най-много 5 минути. Готов съм. Точно. Няма значение коя ще е първа, втора? Не, няма значение. Изключително силно впечатление в този момент трябва да ни направи начинът, по който седи. Това е защитна поза. Отиваме с един приятел към апетита. Караме и Обездвижването на десния бицеп е признание за безсилие или разкрива липсата на мотивация. класа една кола минава и това. То е едно кръстовище, Т-образно. До седми блока. Когато човек попипва носа си, той лъжи, макар носът му да не става по-дълъг. Не се лъжи, ако искаш такива детайли. Са винаги показателни и обикновено възникват на местата, които са символично местоположение на съответните качества или черти на характера. В случая лицето се чеше по тила, значи има проблем с вярата в себе си. И тази кола минава, аз съм така засилен с колелото. Колата минава така. След което човека Хикс. Това е кръстовището. Ние идваме отсам. Колата идва от тук. Съответно, кой е с предимство според теб? На Т-образно не е регулирано кръстовище. Кой е главният път? Кой е главният път? Този. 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 Това сме ние. Да. Така, и аз това си мисля. Защото след това идваше полиция. И карам го пак да чакта. В този момент там няма светофари, нищо няма. Челото ми се сбръчка, докато веждите се протигат. Това е класическият тип на лъжец. Това е когато се опитва да прикрие нещо. В този момент ние минаваме, спираме да се оглеждаме, колата е засилена. Нито спира да се оглежда, нито нищо. Минава буквално така, без да спре на това кръстовище. И ние минаваме в този момент. Приятеля минавам, аз не успях да минавам. Затварянето на клипачите в този случай, това е очевиден признак за стрес у вашия събеседник. Закача задната гума, идвам насам, падам. С леки натъртвания, но пак. Човека слезе, беше на средна възраст около... около 20-30 годишен. Млад шофьор, така да кажа. И... Той отмята тяло назад, преди да ни отговори. Това означава, че той печели време, за да неутрализира импулсивността си при евентуален отговор по успешност. Сега питам, как съм, добре ли съм? Почна да ми крещи. Ти знаеш ли правилника? Викам, това е главният път. Аз съм с предимство. Нищо, че съм с колело. Пак съм спрял, разбираш. Спрял съм, огледал съм се, да не съм спрял да се огледам, нали, на Т-образното, добре, да съм виновен. Той има знак стоп. И питам, как съм, добре ли съм? Казах му долу-горе. В смисъл, бях с натъртен ляв крак. Извикаха полиция, обяснявах ми пак това, което ти обясних тук. И дойде баща ми. Скараха се там, щех да стане бой. Ма не стана, защото полицията беше там. И на него му наложиха глоба. Колко беше към
300-400 лева. За неправилно преминаване? Да. Не му писаха за това. За разбираш ли, че ме блъснаха. Защото, нали, няма ли сме доказателство. Ако имало снимков или видео материал, на това... Тъй като лъжата се изрече от устата, той ще изпита нуждата да си ближи устните, за да почисти залепналата си уста. Касае се за така наречения за мен изяст. Ще го приемат, обаче, ако приятеля до мене беше го видял това, защото той минава. Ние сме на така. Той не е с гръб и не може да го види. И той не може да го потвърди. И затова няма как. Защото не е безпристрастно лице или защото не се брои като свидетел? Той се брои като свидетел, обаче той не е видял нищо. Защото той минава. И е гледал пътя, защото беше тъмно. И това, като цяло наложиха му тръгнаха. Колко са дълго е било? Към 9:30. Магазин Апетит? Да, българка. Така, 7 българ. Работи. До колко работи магазин? До 9 или до 10 вечерта май беше. Добре. Май до 10, защото беше супермаркет. Да, до 10.